Кандидата за кмет на Стара Загора от политическа партия ГЕРБ Живко Тодоров даде символичното начало на два спортни турнира през уикенда. В спортна зала Иван Вазов се проведе открит турнир по тенис на маса и състезание за всички възрасти по случай празника на града. Кандидатът за кмет, втори мандат Живко Тодоров, приветства участниците от цялата страна, пожелавайки успех в надпреварата, след което даде и символично начало на състезанието. Добре дошли в Стара Загора. Да ви благодаря, че сте дошли, за да се направи този хубав турнир. В нашия град има много почитатели на тениса на маса и знам, че клубовете се ползват така с много голям интерес. Искам да ви благодаря, че спортувате, защото това е много добър пример за всички хора, които подрастват и които тепърва предстои да взимат пример от някого. А вие сте такъв пример, защото в днешно време изкушенията пред младите хора са много. Компютри, Фейсбук, социални мрежи, всичко това ги обездвижва и ги така прави повече статични, докато спорта, това е здраве и спорта възпитава и духа и дисциплината. Затова ви благодаря. Пожелавам успех на всички. Искам да знаете, че в наше лице имате приятели на спорта и винаги ще помагаме, за да може да, така, да спортувате и да постигате успехи. Благодаря ви и успех! Кандидатът за кмет на политическа партия ГЕРБ коментира и предстоящите спортни прояви в Стара Загора при евентуален нов мандат. Ще продължим с спортните мероприятия, защото спорта е радост за хората, спорта е така дисциплина, едновременно с това здраве и виждате, че общуването се подобрява. Тук има хора от много различни градове, които идват в нашия град, виждат това, което е направено, хубавите улици, площади, историята на града ни. Това е нашата цел, да можем да създаваме приятелство и да подобряваме спортния дух на града. Три европейски първенства за едно лято. Може ли нещо повече всъщност да се направи? Може. Следващата година ще организираме световно първенство. Това са игрите на глухите, които ще се организират в Стара Загора. Дори имахме среща миналата седмица с инициативния комитет, който вече работи по организирането на тези световни игри. И тук ще има хиляди хора в Стара Загора следващата година, които ще вдигнат отново спортния дух на града ни. Живко Тодоров бе официален гост и при старта на традиционните народни борби, които се проведоха в спортен комплекс Трейс Арена в квартал Кольо Ганчев. Той даде символичното начало на 6-то издание на народните борби по случай празника на Стара Загора. Скъпи приятели на борбата, шампиони, за мен е чест за поредна година да открием това прекрасно мероприятие, което се провежда, народните борби. И искам да поздравя специално организаторите, клуба по борба Берое, заедно с всички спортисти, които в момента се готвят там, защото този клуб се излезе много шампиони и предстои да излязат още много шампиони. Затова се радвам, че тук всички, които са постигнали много високи върхове в борбата, са тук да подкрепят именно тези подрастващи, които предстои да завоюват своите успехи. Специални благодарности и към тях, защото личният пример и това да покажеш, че децата са важни, да се уважи техния труд, е много важен. Пожелавам успех на всички в лицето на общината и в мое лице. Винаги ще имате приятел на борбата, защото спорта изгражда здравето, духа и победите на всеки един човек, на всеки един град и на нашата държава. Успех, живи и здрави бъдете! В знак на благодарност към доброто съдействие и подкрепа, която е получавала през годините от общината, Българската федерация по борба подари на Живко Тодоров национален спортен екип с пожелание за успех. По време на церемонията по откриването на народните борби бе връчен и почетен пакет на заслужилия треньор по борба Петко Драганов по случай неговия 80 годишен юбилей, както и приноса му към развитието на спорта. Живко Тодоров се явява с бюлетина номер 10 в кметската надпревара на местни избори 2015. Купуването и продаването на гласове е престъпление.